колку вие како бугарски европратеник успевате да продавате приказната или да ја одбраните позицијата на Бугарија во врска со почетокот на преговори за Македонија? Това не е нищо ново. България винаги е подкрепила Македония за пълноправно членство в НАТО и в Европейския съюз и е поставила спазването на правата на хората, на гражданите, които се изявяват публично като българи или знаят своят български произход. Това е залегнало в резолюциите на Европейския парламент от 2010 година. Във всяка резолюция е записано за недискриминация на граждани, които открито заявяват своята българска етническа принадлежност или български произход. Тези резолюции са 2011, 12, 13, 14, 15, 16. Така че това не е нещо непознато или нещо, което колегите в Европейският парламент или в страните членки не знаят, че съществува този исторически, би го нарекал, наратив, който все още не е преодолян поради една едничка причина. За съжаление, при независимостта на Македония 1991 година от Югославия, може би Македония остана единствената страна в Централна и Източна Европа, която на 100% продължи с идеологията, с доктрината, която е била налагана след 1944 година. Всички други страни, Полша, Чехия, Унгария, Словакия, другите страни също, които са от бивша Югославия, Хърватска, преминаха през един период, разбира се, Източна Германия, на преосмислене на историята. На английски се казва historical reconciliation, на немски се казва Vergangenheitsbewältigung. Това е един процес на преодоляване на тоталитарните, на наследството от диктатурата. Било то национал-социалистическа, било то комунистическа диктатура, в какъвто и да е окрасък, било то титовска, живковска или Чаушеско, или който и да било друг диктатор. Пак казвам, за огромно съжаление, в Македония, въпреки очакванията, нямаше смелост да се преодолее идеологията, налагана с десетилетия от режимът в Белград. Во Скопје постоянно се збори дека се збореше во суштина дека Германия пред сам Европскиот самит ќе врши притисок врз Бугарија и ќе го смени ставот. Сега таа риторика е нова и велат добро, сега Германија не заврши работа, ама може новата администрација на Бајден. Што очекувате вие од како новата администрација, американска администрација, како може таа да влие во однос на бугарско-македонскиот спор? Аз наистина се очудвам, че в 2020 година и 2021 година има хора, които смятат, че някой друг трябва да им свърши работата. Аз много съжалявам, че така мисли господин Заев. Наистина много е тъжно да смяташ, че някой в Берлин, в Брюксел или в Вашингтон ще натисне твоя съсед и ще свърши несвършеното от тебе, но не да го свърши, да изпълняваш договор за добросъседство, да приемеш общата история като обща история на двата сегашни народа, а не обща история на Балканския полуостров, на Османската империя, на Европа или на човечеството. Тук говорим, че голяма част от нашите предци не са се разделили, те не са имали такова раздвоение, както, разбира се, сега имаме едно разделение, което би трябвало да се преодолее по пътя на европейската интеграция. И това е голямата идея на Европа, да преодолееме омразата, лъжите, разединението в единна Европа. Не смятам, че господин Заев или тези, които го съветват, може би службите или който и да е, не смятам, че може да разчита някой друг отвънка да свърши тази работа и да натисне България или пък по някакви други канали. България е
уважаван член на Европейския съюз и на НАТО. И ние сме показали, че може да се разчита на България. Ние подадохме в много тежки моменти за Македония ръка. Първи признахме Македония. По време на югоембаргото бяхме зад Македония да получава от пристанището в Бургас газ и нафта и всичко, което е необходимо. 2001 година, нека да не забравяме, застанахме зад териториалната цялост и независимостта на Македония. Имаше други сили, нека да не, ако вие може би знаете за тези неща, имаше други сили, които искаха да видят Македония разделена. Тогава категорично застанахме за териториалната цялост на Македония. А преди това бяхме дали военна техника, случайно да не би Милошевич да тръгне и срещу Македония тогава, когато се разделяха от Югославия. След това първото ни председателство беше да убеждаваме нашите съседи и нашите приятели от Европейския съюз колко е важно Македония да стане част от Европейския съюз. След това първи ратифицирахме, един от първите, мисля, че втората страна ратифицирахме за НАТО. Така че никой не може да обвини България, че работи за дестабилизация на региона или че по някакъв начин ние имаме някакви задни мисли. Ние не сме инвестирали едно евро за комуникационна стратегия срещу Македония. Напротив, винаги сме смятали, че ние по-братски заедно може да решиме тези проблеми, които са ни завещали другарите, дружите Тито и дружите Живков, които са ни завещали комунистите тези проблеми. Ние можем сами. Никой не ни караше нас 2017 година, нямаше Нимиц, нямаше ООН да подписваме договор за добросъседство. Това беше един братски жест, че ние сами, без никой да ни кара отвънка, да ни натиска, можем да преодолееме омразата и пропагандата от режимите преди нас. Така че много се надявам да се върнем в положителната атмосфера, която имаше 2017 година след подписването на договора и да продължиме да бъдем най-близките, нещо като Германия и Австрия, Румъния и Молдова, Гърция и Кипър, да си помагаме във всички възможни аспекти на политиката, зачитайки, уважавайки, разбира се, чувството на идентичност на всеки един, всеки жив човек има право да се самоидентифицира такъв какъвто иска. Аз съм го повтарял, може би, ако вече не десетки, стотици пъти, че всеки, който се идентифицира като етнически македонец, е негово право и никой няма право да му го отнема. По същата логика обаче, нямаш право да променяш на починали хора също тяхната идентичност. Това е, бих казал, изключително погазване и куштунство върху паметта на хора, които са починали и които сега се употребяват за някаква пропагандна цел. Между другото, историята би трябвало да бъде наука, академична наука, а не би трябвало да бъде пропаганден материал. Разбира се, че в много страни се използва и за пропаганда, но все пак се надявам, че историците ще останат историци и ще останат така задължени към историческите факти, както е записано в договора. Договора, затова в тези две части смятаме, че е погазен за сега договор от страна Скопие в частта за общата история на двата сегашни народа и в частта за между на комисията, която е между двете страни, където е записано, че тази комисия трябва да работи само изключително основано на източници от съответната епоха, а не на интерпретации на някой професор от след това или на такива думи като мултиперспективност, че хората могат да имат различна перспектива. Сега чувам най-различни неща. Ама ние не ви пречиме, вие си казвайте, Гоце Делчев, че е българин, ние ще си казваме, че е етнически македонец и така ще си вървиме напред. И няма проблем, нашите млади европейци ще учат едно, вие ще си учите друго, ама иначе ще сме заедно в Европейския съюз. Така не става, няма как така да стане. Очигледно дека овој спор има сили во регионот кои сака да го искористат тоа за нивни интереси. Кој е вашето мислење? Каква улога овде може да има
Русија во ова, да го наречам, недоразбирање меѓу Софија и Скопје? О, разбира се, Русија винаги е работила за това разединение. Нека да си спомниме, че Русија забранява на младото княжество България по всякакъв начин да подкрепя и Линденското въстание, защото те заплашват България, че ще бъдат нападнати от Русия, ако си позволи да подкрепи нашите братия, които работят за автономията на Македония и Одринско в тогава останали след Берлинския конгрес в пределите на Османската империя. Русия смята, че трябва към този момент заедно с Османската империя и заедно с Австро-Унгария да нападнат България, ако тя си позволи да помогне на оставените под робство братия в Одринско и в Македония. И разбира се, че и в сегашните дни Русия, за съжаление, където може, посланникът използва възможности да налее малко масло в огъня, но това трябва да бъдем достатъчно, как да кажа, умни, разумни, да не се подвеждаме нито от едната, нито от другата страна и да играеме в политическите игри, било то на Русия или на Сърбия или на който да било друг, за разединение. Обратно, включително и Сърбия и всички страни от Западните Балкани трябва да станат част от Европейския съюз, преодолели проблемите от миналото, които са ни разделяли. Аз ще дам пример с Гърция. Съм сигурен, че знаете колко огромни проблеми и какви страдания сме имали българо-сръбските отношения, войни, какво се е случило в сегашна Северна Гърция, в Егейска Македония, град Кукуш опожарен, десетки, стотици, хиляди души бежанци от Егейска Македония. Но въпреки всичко, историята я знаеме, не я забравяме, трябва да знаеме историята, какво се е случило, но сега сме заедно в Европейския съюз, ние не се мразиме, ние сме партньори и работиме заедно. Това е и нашата, как да кажа, и молба, и призив. Няма страшно да знаеме историята. Не е страшно, няма да бъде загрозен македонската, сегашната македонска идентичност, ако не се лъжеме за историята. Нека да бъдем близки партньори и в НАТО, и в Европейския съюз, но да не получават младите европейци в Македония една категорично фалшифицирана история. И не може никой да ми каже, че това е европейска ценност. И едва ли не България искала нещо невероятно голямо от Македония и не можело да си го позволят. Ако истината е проблем, то не знам на къде вървиме тогава. Как е възможно лъжата да се смята за европейска ценност, а истината да се смята за нещо много лошо? Како ги обяснувате екстремно просръбски ставови на ВМРО да помене? Аз бих казал, че със сигурност едно е управляващите или сега председателят и някой от управляващите на ВМРО, със сигурност и има много други хора, които са между другото наследници на български революционери и войводи в централата в Белата кука, в централата на ВМРО ДПМН в Скопие, с наименуванията на сгради, на залите, с на български войводи, революционери, на Христо и Милан Матови, например, и други. Така че това раздвоение между историческото ВМРО, което е започва като БМОРК, български македоно-одрински революционни комитети, създадени от доктор Христо Татарчев и Гоце Делчев, като организация на българите, останали под османска власт след Берлинския конгрес и тяхната борба за автономия и след това за независимост, и сегашната партия, поне официалната доктрина, няма нищо общо, за голямо съжаление, с историческото ВМРО.
защо така работят. Ние сме повдигали въпроса в ВНП по тази тема. Знаете, може би, че след няколко месеца ще се вземе и решение за членството на Фидес, на унгарската партия, които знаете, че пък от друга страна подкрепят ВМРО ДПМН и техният мигрант или единствения мигрант, който приеха в Будапешта под закрилата на Виктор Орбан, бившият председател на партията. Така че нещата са доста обвързани. И ние винаги към тях сме подавали ръка за сътрудничество и за преодоляване на тази омраза. ВМРО и акционните комитети са първите, които посрещат българската администрация. Те активно участват в българската администрация в тогавашната територия, окупирана от германският Райх. Сега да се говори точно обратното, че едва ли не българите са били някакви фашисти, окупатори, не знам какво друго, което повтарят идеологията на комунистите, е много, много жалко. Дали ГЕРБ, како полноправна членка во Народните европски партии, ке покрене или ке побара да се исклучи ВМРО ДПМН од Народните европски партии, ако во меѓувреме него или остануваат на истите антибугарски позиции? Да, ние сме повдигали многократно, аз преди малко го казах, проблемът и пред председателят Туск на партията и преди това пред Жозеф Дол, че има проблем, когато се продължава с тази изключително негативна кампания срещу България. Между другото, аз лично съм говорил няколко пъти с Виктор Орбан по темата за така наречените унгарски медии в Македония. Не е много приятно, наистина. И аз се надявам, че те също ще намерят сила в себе си да оставят назад наследството на комунизма и да се върнат към своите корени. Пак казвам, сегашните реалности, да си горд македонец, нямат за мен никакъв проблем с това да знаеш истината за своята история. Никой не пречи, както искат да представят българската позиция, че ние неглижираме или негираме македонският идентитет. Не е вярно. Сегашният македонски идентитет е право на всеки македонец да се идентифицира, който иска да се идентифицира като етнически македонец, е негово право. Също така е негово право да има и да има знак на равенство между македонец и българин. Много хора, над 120 хиляди, имат вече българско гражданство, доказано въз основа на български произход. Има, може би, десетки хиляди още, които са в процес на получаване на българско гражданство. То се получава само по произход и по деклариране на българска етническа принадлежност. Преди няколко дни гледах снимки пред консулството в Битоля с десетки, ако не и стотици хора, които чакат за документи. Това не може да бъде, как да кажа, с лека ръка казано, че всички те са предавници или пък, че техните предци са били заблудени от екзархията. Аз чувам най-различни фантастични истории. Екзархията била заблудила хората, защото имало българска държава, тогава едва ли не заради това били българи, се писали, пък не знам, най-различни фантастични истории, които само и само да намерят някакъв начин да кажат, че българите са нещо лошо и че те са искали да ги асимилират и да окупират тези територии. Господин Ковачев, ви благодарам на овој разговор. Благодаря ви и аз.